хора, в днешното видео ще ви покажем как се плете електри. Някои хора не знаят как се плете, но аз сега ще се изплитам и вие ще видите. Така, разделям си косата на 3. Си ги разделям. Ето, една страна. Ето, и така. И сега вижте как започваме. Така, така. И така и се надувате. И после не знам дали се вижда как става, но и го плетем. Ето, виждате ли как става на 3? Ето. Ето, вижте колко яко става. Ето така, така и се повтарят. Много по-бързо. Така, така, само че така и ето как се получи плитката. Моята коса е много дълга и може цяла плитка да се направи. И ето и плитката, сега ще я вържем с моята ластичка малко. Така, така и така. Ето вижте как се получи моята плитка. Ето, искате ли тук да ги плетем заедно? Ако искате вие, айде ще ги плетем и нея. Точно така ще ги плетем и нея. Само че по-бързо ще ги направя тази плитка. Дали вече знаете, хора? Ето така фащате. Така. Така. Малко ще стане бъркотия, защото така. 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 И така. Така и така. Ето. По-бързо, защото ще ми свърши времето. И вече хора знаете как се плете на 3. Аз искам да се науча на 4 и кога се науча, ще кача клипче. Ето, стига толкова, не го говорим, защото съм